Ако си човек, който обича да премисля един и същи разговор, мислейки си, май трябваше да кажа това. Не, тук защо не казах това? А там защо замълчах? Това видео е за теб. Да речем, работите заедно с колега по един и същи проект, обаче имате разминаване в гледните точки. И ти се съгласяваш с идеята на колегата ти с цел просто да не навлизате в излишни разговори или просто да не се образува някакъв конфликт. Но вътрешно в теб всичко крещи: не, аз не искам това. Какво се случва? Но в крайна сметка ти не каза нищо, просто се усмихна и каза: да, така е. И вечер, като си легнеш, започваш да водиш мисловен конфликт с твоя колега. Не, аз трябваше да му кажа това. Ама що не му казах друго? Ама тук пак замълчах. Защо правя така? Това не е защото мислиш прекалено много, ти не овъртинкваш. Просто момента, в който спираш себе си, момент, който е важен за теб, ти пренебрегваш себе си заради желанията на другите. Мозъкът ти свиква и това се превръща в ежедневие. Просто в момент, в който останеш насаме с мислите си, мозъкът се опитва да довърши моментите, които са останали неизказани, но само пред теб. Запомни, следващия път, когато това се случи, не си мисли какво трябваше да кажа, а защо не го казах. Защото някъде там вътре в теб има блокаж, който е необходимо да изчистиш. Изпадаш ли често в такива ситуации? Сподели ми долу в коментарите и ако това съдържание ти харесва, последвай ме за още.